защото тя спасява животи. В световния месец за борба с рака на гърдата, нов център за профилактика, диагностика и лечение на заболяването отваря врати в столицата медицинския комплекс София Мед. До края на месеца там ще се проведе кампания, която включва безплатни профилактични прегледи и изследвания на млечни жлези. Жените с вече установено образование ще могат да проведат и безплатна консултация. Още полезна информация от Ева Костова сега. Добро утро, Еве. Здравейте! Все повече пада възрастта на пациентките, диагностицирани с заболяването, за съжаление, а броят им пък се увеличава. На фона на тази мрачна статистика обаче има едни много мили и добри лекари с една прекрасна инициатива, за която сега ще ви разкажем, които всъщност се опитват да борят тези числа. Представям ви част от екипа на центъра, нали така, вие сте само част от екипа, има още много като вас. Днес го откривате официално. Доктор Сечанова, ви представям какво ще се случва в тук, в този център, в който сте събрали и трите етапа на едно място, за да не трябва хората да ходят по различни болници, през различни клиники, през различни центрове да минават. Тук те ще могат да научат как да провеждат профилактика, диагностика и след това съответно и лечението. Да, точно това е идеята на центъра. Това е въпрос за един интердисциплинарен екип. А пациентката в момента, в който пристигне в нашия център, има възможност да бъде прегледана и консултирана от хирург, след което да бъде насочена към колежките от образна диагностика, да се направи образното изследване и оттам нататък вече при евентуална диагноза рак на гърдата се започва едно предоперативно лечение, което включва химиотерапия. След приключването на предоперативното лечение отново сме на ход ние хирургите и след това лъча терапия, ако се налага. Проследяваме си пациентките в рамките на 5 години. Всичко това ще се предлага тук, на едно място, пак казваме. Изключително важно е това. Какви инициативи сте предприели за този месец? До края на месеца безплатни прегледи ще има. Разкажете малко повече, който иска да се възползва от тях, как може да го направи. Точно така. От днеска стартират безплатните прегледи в нашия център. За отрицателно време това, което беше обявено като възможности, всичко се зае. И следете сайта на болницата и очакваме да разкрием още безплатни профилактични прегледи. Записването как ще става? През Супердок и през нашите телефони. Доктор Попова, сега ви представям още един член на екипа. Какви са наблюденията ви през последните години относно пациентките, които са диагностицирани с това заболяване? Започнахме с това, че възрастта пада все повече и повече. Това е, мисля, че е прекалено черна статистика, която на която се концентрираме. Последните години се подобрява диагностиката. За щастие, все повече жени са информирани благодарение на такива кампании, идват по-навреме и ги диагностицираме действително по-рано. Ако има някакво спадане на възрастта на пациентките, то се дължи наистина на по-ранната и навременна диагноза. Относно броят им... Увеличава се също така през последните години, като че ли вече една от 8, както бяхме свикнали да говорим до сега, вече не една от 8, а една от колко, доктор Сечанов? Не мога да кажа точно, но увеличава се със сигурност. Но едно и под 8. Да, едно и под 8 със сигурност, да. За съжаление, но пък и за щастие, защото е много усмихната. Това е една от тези дами, които и към настоящия момент е на лечение при вас. Даже ви предстои, доколкото разбрах, днес, в днешния ден, да, или? Днес ми е химиотерапията. Разкажете ни за вас и за вашата история, за момента, в който бяхте диагностицирана вие и какво последва след това? Диагностицираха ме април месец и края на април беше операцията. След това вече тя си следва там хистология, имунохистохимия и нещата си вървят общо с лечението. В момента сте на химиотерапия? Да, в момента съм на химиотерапия. До кога се предвижда да продължи? До края на ноември. Във вашия случай казахте ми, че е наследствено, нали така, защото вашата майка също е била диагностицирана. Майка ми е диагностицирана, но се оказва, че не е наследствено. В крайна сметка, те си имат доста тестове вече, които могат да се направят. Не е наследствено, но просто съвпаднаха нещата. Просто мал шанс, че във вашето семейство се е случило така. Да. Как установихте
както установихте проблема при рутинен контролен преглед или сама успяхте да разберете, че има някакъв проблем? До някъде и на контролен преглед при доктор Сачанов. Имаше ли така колебания в първия момент във вас? И колебания, тъй като първо, нали, все пак ние минахме по пътя с майка ми, първото което е, и второто, все пак човек, когато си вярва на докторите, няма абсолютно никакво колебание в абсолютно нищо. Много млад и усмихнат екип сте успяли да съберете тук, което със сигурност печели доверието на пациентите, но въпреки това има много такива, които са изключително плахи и пристъпват с голям страх към това, което им се случи или евентуално би могло да им се случи. Какво бихте искала да им кажете? Искам да им кажа въобще да не се притесняват. Това, което се случва, за съжаление, не зависи от абсолютно никой. Важното е ранната профилактика, да се преглеждат често и след това вече, ако се открие и се постави такава диагноза, каквото трябва да се извърви, ще се извърви пътя, да имат вяра в докторите. Докторите са абсолютно компетентни, знаят какво правят, да имат вяра в тях и всичко си минава. Няма проблем. Това е лечимо. Няколко ценни съвета, доктор Попова, да дадем на жените, които не са се сблъскали с тази диагноза все още. Пожелаваме им да не се изблъскват, но за да са спокойни, какво трябва да правят? Първо, да не се страхуват от профилактичните прегледи. Нормално е, страха е нормално нещо. Когато отидеш на доктор и аз лично като доктор, и аз се страхувам да ходя на доктор. Страха от някаква евентуална диагноза, която биха могли да ти кажат, е реален. Но той е преодолим. Знаем, че го правим за добро. Отиваме на временен профилактичен преглед и се оставяме в ръцете на специалистите. Позволяваме се да им имаме доверие и за съжаление не всичко винаги е в наш контрол. Но когато имаме доверие в хората около нас, това е по-лесно. Доктор Сачанова, и от вас последни думи. Най-важните неща, които трябва да правим, за да сме спокойни. Последни думи, да се преглеждаме. И моя апел към абсолютно всички жени е не само месец октомври е месеца за извършване на тези прегледи. Нека да го правим наистина по-често. Веднъж годишно при жените, които нямат фамилна обремененост, е достатъчно да се минава на такъв преглед. В другите случаи на 6 месеца също е достатъчно. Ракът на гърдата, хванат на време, е лечимо заболяване. Благодаря ви за това включване на всички. Желая ви лека работа и успех, тъй като центъра започва да функционира с безплатни прегледи още от днес. Колеги. Кампанията е до края на месеца. Мястото е София Мед.